Гъбке. Капки. Гъбке. Как Ковач. порасна? Тъй висока и прекрасна. Много ям и слушам мама, затова съм голяма. Браво! Добре, сега за какво ще ми изпееш? За балона се надува. Момчета да стане на парчета. Пуф! Оп, полека с дъвката, внимавай. Я кажи за зайченцето бяло ми изпей. Закъсняло. Ма тази дъвка... Дай дъвката и после ти я дадем дъвката. Дай изпей пет. Леко. Закъсняла. Дай сега от начало. Зайченцето бяло.